Така, какъв брейн род съм аз? Мария. Тралалера, тралала съм аз. Сега да видим Дара какво. Сега да видим Дарина. Запрени, тук има ли нещо? Не. И чисто тралала. Сега да видим баба какво е. Така, сега да видим баба какво е. Тя се казва Маринка. Почти като ме. Баба espresso сеньора. Така, запайте, бе. Опа. Баба espresso сеньора. Оле, виждате ли тази снимка? Такава старина с някакво с миналото. Много е яка. О, баба не се сякаш прилича на espresso. Много е красива. Според теб? Да. Сега дядо. Така, сега дядо Димитър. Бомбомбини гозини. Нищо, дядо. Бомбомбини гозини. Дядо, това си ти. Юска. Върви. Сега мамо. Да, майка ни. Алона. Лири. Това ми е любимия брейн от хора. Мама, Лири. Атачи. Атачи сега ще ходи. Няма хубаво. Да. Побираш Сега телефон. Тачи Христо. Хайде, вече мътлайте, остави ми телефона. Гледай, Блюберини, октопусини. Това изобщо е. Тачи. Добре, и сега какани това е. И какани са, а това е. А тя е Али. Дани. Белони, лоли, лоли. Хора, мача започва. Кака наистина се приличат. Как харесва капибарите? Ще държи в колата има това. Добре, хора, мача започва. Аз ще ви напиша. Мача започва, така че играят Челса и ПСЖ финал, лигата на... Няма да им слагате. Добре, лигата на... Не, чакай. Финала на Световното клубно първенство. Да. ПСЖ и Челса. Това е. европейските шампиони. Да. Чао, хора!